Задитонин Дизайн Студио представя Backstage. Здравейте, банда! Това е Backstage, аз съм Заги. А днеска ще правим едно симпатично моторче, едно Kawasaki Z300, което е с малка щета. По някаква причина моторът е паднал на дясната си страна и спирачката, лошчето на спирачката е ударило точно в стъклото на ревизията за маслото. Значи трябва да сменим ревизията, джамлъка, гарнитурата, след което, разбира се, да почистим всичко и да сменим масло, маслен филтър, въздушен филтър и да смажем веригата. Да започваме. Това е малката острилка, която леко е пострадала, иначе е много видима, много издокарано, обаче малка щета до грамата е пострадала. Стъклата вътре, маслоцето навънка, нали, това е ясно, трябва да се отстрани. И сега това ще направим. Сменихме стъклото, ето това старото. Ето го, новичкото вече. Сега трябва много хубаво да почистим от старата гарнитура. Всичко това трябва да изчезне, за да може да легне добре новата. Първо с резец. И после с Scotch Brite да почистим хубаво. Не трябва да се претупват тия неща, защото после става по-зле. Тема сглобиш, то протече. И си отваряш двойна работа. Хора, работете съвестно. И клиентът е доволен, и за вас е по-добре. Две минути повече или по-малко, няма да ви путват от времето. Работата ще е свършена качествено. Вижте. Ето тук още малко останало. Ето. Идеално гладко. Така, сега и другата повърхност трябва да изчистим много хубаво, защото това нещо не трябва да попада в никакъв случай вътре. Най-странното е, че тук са попрекалили с силикона. Ето старата гарнитура. Ямахона. И сега почистваме много хубаво. Всичко това трябва да изпадне. И то не е вътре, а навън. Да, силикон се слага, за да лепне гарнитурата. Специален. Ще видите след малко. Но не трябва да се прекалява.
са заложили повече на силикона. Но ще се оправят нещата. Нарочно първо чистия, преди да отворя пробката, за да ползвам маслото, което изтича. Сега ако от гарнитурата попадне буклук, маслото, което изтича, ми го изкара. Иначе в принцип първо се отваря пробката, за да се източи старото масло. Тук и без това малко останало, защото през ревизията е изтекло повечето. И го ползвам поне да ми помогне малко да ми изкара буклуците. Така, пробката е отворена. Преди да махнете филтъра, както съм ви учил, малко домакинско фолио върху генерацията, за да предпазите да не е омажено, защото после трудно се чисти, много пушляви и общо ето не е много готино. Така, тук всичко е почистено вече. Пробката е отворена. Ето я и нея. Почистена. И сега просто трябва да развием стария филтър. Ето ме тръгва доста. Може да попреместя малко, така че да тече в доста му дълга резбата. Ето го стария филтър. И сега го оставяме да се източи. Ето го вече е сглобен, направен. Филтър е поставен. Ето го. Ето е ревизията. И сега остава въздушния филтър и го събираме. Време е да сменим и въздушния филтър. Нека го. Малко е позацапан вече. Нормално. Ще сложим чисто нов хубав филтър, за да си е напълно обслужен мотора. Ето вече почистен, готов да го монтираме. Новия филтър. Ето го стария. Това остана само да съберем спойлерите. След малко ще го видите готов.
Ето го вече готов, събран и доставен. Това беше. Мотор е готов, обслужене, масло, филтри, щетата е оправена, веригата е смазана, прегледане и от тук нататък само безаварийно. А от мен е Заги, до следващия път.